едно нещо, което установих, че буквално замърсява вътрешната ти среда, буквално нарушава вътрешното спокойствие и хармония в теб, буквално има способността да ти отнеме свободата. Именно това е нещото, за което ще си поговорим днес, за да ти върна нежното наместване към тази тема, защото осъзнавам и установявам все повече, че хората в тази тема остават на ниво младост. И така, прекрасно и слънчево същество, настанявай се удобно. Направи си твоето любимо кафенце или чайче, защото темата ни днес ще бъде отново много, много полезна и ще ти помогне да наместиш едни важни, ключови неща в теб, които ще осъзнаеш, че много често възприемаш точно на обратното на това, което би било в полза на хармоничното, така, на хармоничния начин на протичане на живота и нещата от живота. И така, ще ти разкажа за мен, когато бях младо момиче. Това беше така един много прекрасен период от живота ми, обаче период в живота ми, в който аз се чувствах изключителна бунтарка. Бунтувах се на всичко установено, на всичко, което чувствах, че е несправедливо, чувствах, че е неправилно. И всъщност смятах, че по този начин аз истински допринасям за промяната на света и за връщането на справедливостта в света. И това предполагам, че е много познато, нали, за теб. Това беше един период, в който имаше едни огромни промени в начина, по който обществото ни беше функционирало до един момент. Тези промени ги създавахме ние хората, вярвайки, че нещо много, много по-добро ще дойде. Обаче, тук е въпросът как точно искаме да помогнем за връщането на справедливостта. Защото повечето хора вярват, че за да върнат справедливостта, те трябва да бъдат бунтари, но по онзи бунтарски начин, който всъщност ги държи и застопорява в нискочастотната вибрация. Аз обаче искам веднага да ти кажа нещо много важно, защото тук баланса трябва да го запазим и това е нещо характерно за мен. Аз никога няма да ти кажа да не си бунтар и да не се бориш за справедливост. Самата аз продължавам да бъда бунтарка, самата аз продължавам да търся и да вървя по неотъпкани пътеки, самата аз продължавам да се съмнявам в статуквото и нещата, които правят масата от хора, и това е нещото, което ме довежда там, където се намирам в момента, и аз знам, че това е моя най-добър път. Тоест, аз продължавам да бъда бунтарка и никога няма да ти кажа да не търсиш справедливост в света, да не търсиш баланса в правилно и неправилно, но това, което искам да насоча вниманието ти, е как търсиш справедливост, по какъв начин се бунтуваш, по какъв начин търсиш да се възвърне справедливия баланс във всичко. Защото онова, което установяваме, че повечето хора в търсене на справедливост и в бунтарщина всъщност изгубват най-ценното си. Изгубват своята свобода. И сега забележи най-големия парадокс. Не просто изгубват своята свобода, те я отдават доброволно. Как се случва това? Веднага ти давам един пример от живота. Помисли си, когато си се учил да плуваш, когато си бил на море, винаги този, който те е учил да плуваш, ти е казвал да се улекотиш. Нали така? В момента, в който ти си се съпротивлявал и си се борил с водата, буквално си потъвал надолу в нея като пирон в кисело мляко. В момента, в който си позволиш да се отпуснеш, спомниш си, че трябва да се отпуснеш или някой ти го напомни, обикновено този, който те учи, в момента, в който се отпуснеш, тялото ти автоматично изплува над водата и ти усещаш онова абсолютно безбрежно усещане, което е неописуемо и което който го е преживял, винаги си го спомня. Усещането, в което водата те поема на ръце и те носи върху себе си. Именно това е обърнатото нещо, което прави цялото ни общество и поне една много голяма част от хората.
в желанието си да търсят справедливост, в желанието си да се бунтуват срещу несправедливостта, те започват да се борят, обаче по онзи начин, който е нисковибрационен и нискочастотен. А нисковибрационната борба те води надолу. Тя те води по плоскостта надолу и то с много, много бърза и силна инерция. Как обаче да търсим справедливост, без да поставяме себе си в затвор, без да отнемаме собствената си свобода? Тук веднага ще ти кажа една мисъл на майка Тереза, когато е поканили да се бори против войната, тя казала така: никога няма да дойда да се боря против войната. Не защото искам да има война, а защото когато се боря против войната, аз инвестирам енергията си в войната. Ако ме поканите да се боря и да съпътствам кауза, която е свързана с за мира, тогава ще дойда и ще ви подкрепя. Искам да осъзнаеш тази тънка разлика. Разлика, която е толкова тънка, че повечето хора изобщо не я улавят. Да се бориш против войната, е ти инвестираш цялата си енергия, цялата си съкровенна енергия и вибрация в нещо, което е нискочастотно и което всъщност ще произвежда още от тази нискочастотна вибрация. И това е нещо, което хората правят. Те се борят винаги против лошото, против несправедливото и така не осъзнават колко много го увеличават. Аз знам, че много хора, виждайки едни мъдри учители, които много спокойно допринасят за света и си казват: гледай го този човек, колко не хае за несправедливостта в света, колко не го е грижа за проблемите, които имат хората, за проблемите, които има в света, в държавата, проблемите на децата и така нататък, и така нататък. Само че повечето хора не осъзнават, че всеки път, когато се борят с несправедливостта, те я увеличават, защото когато се бориш срещу онова, срещу което се бориш, ти инвестираш твоята енергия именно в това, в тази конкретна несправедливост и по този начин я увеличаваш и създаваш още и още от нея. И тук е много важно да направя тази разлика. Когато се съпротивляваш на нещо, когато се бориш против нещо, ти по никакъв начин не променяш самия факт на това, че нещото съществува. Обаче, борейки се срещу него, влизайки сам доброволно в тази нискочастотна вибрационна енергия, ти го увеличаваш и увеличаваш и увеличаваш. И тук много те моля да си спомниш всички онези неща, срещу които си се борил ти като личност и като същност, всички онези неща и събития, които можеш да видиш, срещу което обществото ни е водило една огромна борба. Искам да видиш докъде е довела тази борба и дали това нещо е намаляло или в същото време се е мултиплицирало. И тук е точно момента да ти кажа какво е добре да направиш всеки път, когато искаш да бъдеш бунтар по някаква тема. Аз самата, както вече споменах, съм бунтарка. Аз самата държа на връщането на баланса и справедливостта, само че с мъдростта на годините, които натрупах, с времето, с осъзнаванията, които идват в мен, все повече осъзнавам, че ако искам да допринеса за нещо, аз не бива да се боря за неговата опозиция и така да инвестирам в тази опозиция и да я умножавам. Ако искам истински да върна баланса, аз трябва да потърся онова действие, което обаче почива на високо вибрационната повърхност и почва. И тук е голямата разлика. И ако повече хора осъзнаят това, много по-бързо обществото ни, ние самите, общността ни, в каквато и общност да се намираме и да бъдем част от нея, ще може да започне да постига истински резултати. Не против нещото, а за нещото. Всеки път, когато се бориш, твоята борба не променя самия факт. Твоята борба инвестира в този нискочастотен факт още повече и още повече. Много интересно, нали? Защото го правим непрекъснато.
Ние се борим с личностните си качества, борим се с самите себе си, борим се с времето, което не ни харесва обикновено, борим се с несправедливостите, борим се с нещата, които не харесваме, борим се с всичко това, което не е лицеприятно за нас. И тази борба, която водим ежедневно, води до едно единствено нещо. Тя не само, че не променя факта, тя изтощава самите нас, тя открадва нашите сили и тя прави така, че всъщност ние постепенно сваляме своите сили, сваляме възможността истински да допринесем за нещо добро. Знам, че цялото това нещо е път. Виждам какво се случва в обществото ни, виждам какво правят и хората. Виждам как се борят срещу лошите си навици. Виждам как се борят, за да, например, да откажат цигарите или да намалят храната, която приемат. Но когато всичко това минава през тази борба, всъщност ние увеличаваме още повече лошите си навици, всичко това, с което се борим, става ни все по-трудно, защото то става все по-голямо и накрая ни затиска. И знам, че това си го изпитал толкова много пъти, когато си решил да промениш нещо в себе си и когато си го направил с сила, с борба, с ярко и ясно, нискочастотно съпротивление. Това само си усетил как прави твоя проблем още по-голям и той буквално те затиска и ти буквално вече си изразходвал енергията си и това се превръща в един омагьосан кръг, от който трудно се изплува обратно нагоре. Искам да забележиш какъв е начина, който аз съм избрала да се бунтувам и да бъда бунтар. Аз не се боря срещу невежеството. Аз не се боря срещу несправедливостите. Аз не се боря срещу лошия начин на живот и всички онези неща. Аз съм за и инвестирам цялата си енергия за това да просвещавам хората. За това да им давам повече яснота върху взаимодействието между нещата и как работят законите на Вселената и как да прилагаме тази наука за вибрациите, за които с теб си говорим толкова много. Аз съм избрала през светлината, променяйки умовете, вибрациите, съзнанието, яснотата, давайки повече знание на хората, защото именно знанието е това, което ще преобърне нещата. Знанието, образованието, това е новото голямо и важно нещо. Без знание, без образованост, без осъзнаване, без яснота, без все повече неща, които да развиват умовете и емоционалния ни свят, хората все повече ще затъват надолу. И когато аз преди години, когато бях съвсем младо момиче, се бунтувах и се борих и през нискочастотната вибрация се съпротивлявах на процесите и несправедливостта, в годините, натрупвайки и наблюдавайки тези процеси вече от позицията на времето, видях и осъзнах ясно, че това само е увеличавало въпросните проблеми, срещу които аз съм заставал против и срещу които съм давал енергията си за против. Сега избирам другия път. Избирам пътя да бъда за нещо, да подкрепям това нещо, да бъда за разширяването на умовете на хората, за разширяването на знанието на хората, за разширяването на образоваността на хората, за това хората да разширяват мирогледа и светогледа си, да гледат през призмата на много различни гледни точки и тогава през тези много различни гледни точки да могат да откриват своя център и своята гледна точка в момента. И усещаш ли как автоматично ние минахме от нискочастотната вибрация на борбата, която всъщност отнема свободата и възможността ни истински да допринасяме? Влязохме в една много по-вибрационна същност, в една много по-високочастотно вибрационна същност, от която можем истински да допринасяме за промяната, за връщането на баланса, за въздаването на справедливост, само че от една истински светла позиция. Защото докато се бориш с злото, ти излъчваш тъмнина. Всеки път, когато се бориш с злото, ти излъчваш тъмнина,
Ти наливаш още тъмнина в злото и помагаш на злото да се увеличава, образно казано. Независимо дали това зло е нещо, което е вътре в теб или това е нещо, което е извън от теб. Всеки път, когато се бориш против злото, злото съществува в твоя фокус на внимание и ти наливаш вибрация, внимание, осъзнаване и енергия в него и така го разрастваш, без дори да осъзнаваш това. Всеки път, когато си про светлина обърнат, всеки път, когато си насочен към това да увеличаваш светлината, ти инвестираш, ти наливаш твоята високо вибрационна светла, същност, внимание, енергия, фокус точка в светлината и увеличавайки повече светлината, когато светлината се увеличава, тъмнината автоматично започва да намалява. Така се случва и в деня. Когато светлината се увеличава, когато дойде изгрева, тъмнината абсолютно започва да отстъпва от нея. И ето това е дълбокото, дълбоко осъзнаване. Всеки път, когато искаш да промениш нещо, независимо дали това нещо се намира вътре в теб или навън от теб, всеки път, когато искаш да го промениш, промени нещото, увеличавайки доброто от него. Когато се бориш против лошото, тогава ти увеличаваш него. Къде ще избереш да насочиш твоята енергия? Тук или тук? Тук или тук? Това е избор, който прави всеки от нас. Всеки път, когато искаш да промениш нещо, улекоти своята вибрация. Не казвам да бездействаш. Не казвам да си затвориш очите против несправедливостта. Не казвам да не правиш нищо, за да подпомагаш хората, себе си, нещата и процесите в живот. Аз самата го правя ежедневно. Казвам обаче да наливаш енергията си в подпомагането на процесите, а не в онова, което е тяхното обратно и срещу което се бориш. И така, когато искаш да направиш някаква промяна вътре в теб, когато искаш да направиш някаква промяна навън в света, прави го като увеличаваш доброто. Как да го направиш? Веднага ти давам един пример. Например, искаш да промениш един лош навик в себе си. Искаш, например, да направиш така, че да започнеш да хапваш по-свежа храна, да спреш да се тъпчиш, да спреш да ядеш прекомерни количества храна. Какво е първото, което обикновено повечето хора биха направили? Те биха казали: о, ям прекалено много, ям junk food, ям лоша, нисковибрационна храна, трябва да започна да се боря с този лош навик. И в момента, в който започнеш да се бориш, тялото ти контрадейства, защото има едни равновесни сили, които автоматично се включват и колкото повече ти се бориш с този лош навик, толкова повече осъзнаваш, че ти не можеш да контролираш себе си, искаш да ядеш още и още, в главата ти стои само мисълта за неизядената junk food храна, за това как искаш да ядеш още и още и още и всъщност ти в един момент осъзнаваш, че това е тотално контрпродуктивно за теб. Защото ти наливаш в негативното и енергията, и мисълта, и вибрациите, и намерението си. Ако започнеш да наливаш в положителната част, нека да видим какво ще се случи в този конкретен пример. Взел си това решение и си казваш: да, колкото повече свежа храна ям, толкова повече тялото ми ще влива тази свежест в себе си. Ще имам повече енергия, ще се чувствам по-добре, настроението ми ще е по-прекрасно. Да, аз знам, че колкото повече хапвам хубава, свежа храна, колкото повече и се наслаждавам, толкова по-добре ще се чувствам. Избирам да се наслаждавам на храната, която хапвам, вместо да се боря с нея. Усещаш ли разликата? В един случай ти се бориш с храната, в другия избираш да и се наслаждаваш. Забавяш леко, улекотяваш, за да излезеш на повърхността на водата, а не да се стягаш и тя да те изведе още по-надолу и да потънеш като пирон в кисело мляко, както вече го уточних. И така, избирай да насочиш вниманието си към хубавите неща, които ще ти се случат, когато хапваш хубава, свежа, полезна и здравословна храна. Обикновено, когато ядеш,
ти ядеш с чувство за вина и ядеш с мисълта какво ще се случи с тялото, когато хапваш тази не много полезна храна. И ти ядеш и мислиш това. Сега отново ще напълнея, сега отново ще качвам килограми, сега отново вкарвам отрова в себе си. Знам какво правя със себе си. Когато обаче насочиш вниманието си не към това, което не искаш, а към това, което истински искаш да се случи с теб, тогава ти ще започнеш малко по малко да променяш точката на фокус, в която се движиш. И така, започваш да насочваш вниманието си към хора, които изглеждат добре. И си казваш, този човек сигурно хапва свежа храна, той излъчва светлина, неговата кожа изглежда чиста, той изглежда винаги в настроение, защото ние сме това, което консумираме. Започни да насочваш вниманието си към такива хора. Започни да забелязваш. Започни да бъдеш благодарен за това, че имаш такива примери някъде около теб. Започни всеки път, когато избираш храната, която искаш да хапваш, да си казваш, аз избирам ето тази свежа и вкусна храна, защото избирам да се чувствам добре. И по този начин малко по малко започваш да насочваш вниманието си от това, което не искаш да бъде или от злото, срещу което се бориш, към това, което искаш да доведеш в твоя свят. В единия случай наливаш енергия към светлото и доброто, в другия към онова негативното. И сега не ми казвай, че това е нещо, което не зависи от теб, защото на къде насочваш мислите, вниманието, енергията, вибрациите си, това е нещо, което зависи единствено и само от теб. Така че, прекрасно и слънчево същество. Много вярвам, че в тази среща насочи вниманието ти към един много ключов въпрос. Въпрос, който ще ти даде свобода. Защото още от намерението, оттам тръгва голямото преобръщане на каруцата. Когато тръгнеш с грешното намерение към един проблем, към една несправедливост, в единия случай ти наливаш още в тази несправедливост и я правиш по-голяма и по-голяма. В другия случай, още от намерението, ти тръгваш към светлината, към мира, към доброто, към това да има повече справедливост в света, да има повече светлина в умовете на хората, да има повече добри и светли качества в самия теб, вместо да се бориш с лошите си неща. И много вярвам, че това ще ти върне едно много важно наместване, един много тънък баланс. И всеки път, когато тръгваш да се бориш, всеки път, когато тръгваш да бъдеш бунтар по някаква тема, ще се замислиш дали да инвестираш за светлото и доброто или да продължиш да умножаваш онова, което не искаш да бъде. И много те моля отново. Върни се назад в твоя живот. Сигурна съм, че ще намериш много такива доказателства, защото така стои науката за вибрациите. Онова, в което инвестираш, го правиш повече. Онова, в което насочваш вниманието си, го правиш повече. Онова, което държиш в главата, ума, мислите и сърцето си, ти го разрастваш и го правиш повече. Върни се в твоя живот, върни се, ако щеш, в събитията, свързани с обществото или с някаква формация в твоята работа или в работната ти среда или дори в семейството. И виж как всеки път, когато си насищал с внимание и борба срещу нещо, което е негативно, всъщност то във времето не се подобрява, а става все по-зле и все по-добре, защото ти не осъзнаваш как, участвайки в това нещо, го увеличаваш, разширяваш и го правиш повече. Много ми се иска повече хора да гледат това. Много ми се иска повече хора да осъзнаят всичко това. Много ми се иска повече хора да осъзнаят тази финна, тънка разлика. И отново, не ти казвам да не търсиш справедливост, не ти казвам да не помагаш, да не търсиш подобряването на процеси във вътрешен и във външен план, в семейството, в работата, в общността, в която се намираш. Казвам ти да внимаваш къде инвестираш енергията и по какъв начин я насочваш, защото борбата ражда борба.
Действай, но го прави от позицията на високо вибрационната ти същност. И това знание има силата да те отведе много напред. Това знание и това осъзнаване и това кликване, което много вярвам, че направихме в момента, има силата да направи един огромен квантов скок в твоето осъзнаване, в твоята яснота за това как работи науката за вибрациите, как функционират, какви са взаимовръзките в енергиите и законите, които управляват Вселената и всичко, което е. Така че, сега легичко повдигни сърцето. Милиметър повдигни брадичката. Усмихни се. Усмихни сърцето. И избери да бъдеш за добрите неща. Да бъдеш проактивен, продействащ за добрите, за светлите неща. Отколкото да бъдеш против, да бъдеш негативен и да наливаш енергията си в неща, които са негативни, защото това е контрпродуктивно и за теб, и за общността, независимо дали тя е семейната единица, дали това е в работната среда, или в обществото, или в държавата, или в дори в света, в който се намираме. Почувствай как усмихваш сърцето, почувствай как взимаш през светлината и търсиш да направиш нещата, които си решил да направиш. Каквото и действие да предприемеш, предприеми действието за доброто, а не против лошото. Това е една огромна, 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 огромна разлика и аз вярвам, че ти го усети и вярвам, че ти помогнах да го усетиш и тогава ще усетиш тази свобода в теб. Свободата да бъдеш съпричастен и да бъдеш съучастник на доброто в живота, в теб самия, в семейството и на всяко едно ниво, в което ти комуникираш и взаимодействаш със света. Беше ми изключително приятно отново да бъдем заедно. Беше ми изключително приятно да бъда полезна. Много да бъдат вълшебни дните ти и до скоро. Чао, чао!